Кратка, релаксираща медитация, необходима за тялото и за ума. Затворете очи, вдишайте и издишайте цялото безпокойство на ума и суетата на света. Благодарете за всеки миг от вашия живот. Уравновесете дишането си и си представете, че се намирате на едно вълшебно място. Там, където вие сте абсолютно защитени. Там, където всички желания се сбъдват. Представете си, че от едната страна има безкраен, блестящ океан. От другата страна високи сини планини. От третата тучни поля. А вие се намирате в сърцето на гората, на една прекрасна слънчева поляна. Около вас е пълно с цветя, пчелички, калинки, пеперуди. Птичките пеят и това ви прави безкрайно щастливи. Представете си, че се разхождате по поляната и пред вас стои една огромна, изящна, красива, тъмно-червена роза. Вие се навеждате, поемате нейното ухание и потъвате дълбоко в нея. Нежните венчелищчета, като топло кадифе, обгръщат вашето тяло. Потъвате все по-надълбоко в нейната безкрайна, нежна прегръдка. Потъвате и стигате до тичинките. Усещате как всяка тичинка целува вашето лице, как вие се превръщате в малко дете, в малко момиченце или малко момченце. Откривате себе си и тук се чувствате безкрайно щастливи. Усещате всяка тичинка и всяка тяхна целувка. Вие сте любимото дете на Вселената и винаги ще бъдете. Вие сте една сбъдната мечта на Бог. Потъвате все по-дълбоко и заспивате с цялата нежност на Вселената, с цялата безкрайна любов. Постепенно се връщате тук, отваряте очи, примигвате и се озовавате в този прекрасен парк. Това е.